Имаме много проблеми, но сега най-важният от всички е този с изкупната цена на зърното, казаха протестиращите. В изготвената от тях декларация е записано, че настояват още през септември най-качествената пшеница да бъде изкупена от Държавния резерв при цена от 200-250 лева на тон, а останалата при цени от 170-175 лева. В момента предлаганата от изкупвачите цена от 120 лева на тон и ние държим зърното си по складове, казват производителите. 5-годишен период успяхме не само да съхраним членската маса, но и да я увеличим, да защитим в голяма степен трудовите и синдикалните права на нашите членове. Милиарди левове е стойността на разрухата на българското земеделие, а стойността на социалната цена, която плати земеделския производител, е неизмерима величина. Въпросът за доходите на производителите в селското стопанство, които сериозно ни отдалечават от европейските, е един от най-важните въпроси на аграрната политика, от решаването на които до голяма степен зависи и стабилността на селско-стопанското производство. Липсата на национална политика по доходи през последните години доведоха до символично общо реално нарастване на заплатите от под 10% и на пенсиите с около 14%. Виждате, че средната работна заплата за селското стопанство е една от най-ниските в страната и спада след 1992 година на 76% спрямо средната, а спрямо издръжката на живот 67 на 100 през 2006 година. Остава единствения шанс държавата да анализира този проблем, ако е заинтересована да има екстензивен тип земеделие, по-различен от днешния, и да направи така, че да има пазарна среда, в която да става по мазаци. И който иска да обработва, да създава модерни ресурси и прочие, да има този шанс. Светла заслужава за това, че извървя достойно пътя си, въпреки всичко, да получи почетния знак на Конфедерацията за нейния личен принос, всеотдайност, професионализъм, синдикалната дейност, аз бих добавил и човечност. Председател на Федерацията Светла Василева. За зампредседател Валентина Василионова. Благодаря. Работещи най-вече се интересуват от работните си заплати, издръжката, а всичко това беше страшно много намалено, особено след 2009 година. Още по-бяха малки капиталовите разходи, но и иначе продължаваше да се говори и да се извършват структурни реформи. Федерацията на независими синдикати в земеделието беше тази, която се храни и успя да се стабилизира и да гледа напред да защитава хората въпреки всички тези трудности. Благодарение на ръководството ви. И аз съм горд, че Валя Василионова за Светла заедно знаят, бъдещата федерация, знаят какво да правят, знаят как в общата селскостопанска политика да защитават интересите на българския земеделски производител. Аз желая на вашия конгрес мъдрост, решения, които да изведат наистина на следващия мандат земеделието и работещи в него на по-високо и по-достойно равнище, както като статут, така и като доходи, като закрила, като социален статус, и заедно в нашето конфедерално семейство да се борим, защото българския работник в следващите години да бъде достойният работник на Европа. Благодаря ви, желая успех!
Над 1500 работещи в държавното дружество не са получавали възнагражденията си за последния месец. На протеста синдикатите настояха и за гаранции, че дружеството няма да фалира.